Днес Средно общообразователно училище Димитър Благоев тържествено отбеляза патронния празник на училището. Гости, учители, ученици и родители отдадоха дължимото уважение на Димитър Благоев. Личност с респектираща ерудиция и многостранна култура. Директора на Средно общообразователно училище Димитър Благоев Цветанка Кирова приветства всички гости. Този празничен ден искам да изразя своята благодарност към всички ученици, учители, служители, родители, спонсори за положените усилия и за постигнатите резултати. Нека продължим смело, с увереност и оптимизъм изпълнението на нашата основна мисия – качествено обучение и добро възпитание на учениците в Средно общообразователно училище Димитър Благоев. Честит празник! Тържествената програма откри танцов състав с ръководител Цветелина Дончева. На този празничен ден бяха отчетени успехите, които възпитаниците и техните учители са постигнали през учебната година. Наградите бяха раздадени от Цветанка Кирова, директор на училището. С празнично хоро завърши тържеството по случай патронния празник на Средно общообразователно училище Димитър Благоев.